вас и на вашите зрители. В момента се намираме в Месе Берлин, където се провежда Green Set, зелена седмица. Това е едно изложение, което по своя характер основно е B2C, или иначе казано контакт на бизнеса с крайните клиенти. Благодарение на Министерството на земеделието, които осигуриха присъствието на България на това изложение. 18 компании от България имат възможност да представят своите продукти. Тук има продукти от всички региони на България, огромно разнообразие на мед, ядки, вина, разбира се, кисело мляко, сирена, кашкавали, козметика и общо взето меса, пропуснах да кажа, колбаси и общо взето настроението на цялата ни делегация тук е приповдигнато. Има огромен интерес. Днес се очаква около 10 000 човека да посетят изложението. Това е едва първият му ден. Очаква се за цялото 10-дневно мероприятие да преминат около 400 000 немски потребители, което от своя страна е предпоставка българските продукти да бъдат представени подобаващо пред на немския пазар. Специално нашата компания тук се представя с своите традиционни продукти на основата на шипка, шипков мармалад, шипкови брашна, шипкови бисквити и, разбира се, шипково масло за козметиката. Като от България до Берлин не е толкова дълъг, но все пак имаше доста сериозни критерии, които бяха поставени от Министерството на земеделието, защото штанда, все пак, който организират те, е изцяло заплатен от Министерството на земеделието. Имаше изисквания, критерии, на които всички компании трябваше да отговорят. И по този начин беше направен подбора. А иначе, по друг начин казано, мисля, че всички по-интересни продукти намериха своето място тук. Колегите са положили огромно старание за това да представят продуктите си по подобаващ начин. Това, което ми прави впечатление, е търсят както вина, така и сирена. Харесват българските орехи, българските лешници, харесват мармаладите. Бих казал, че ние се радваме на много голям интерес, тъй като Германия е най-големия потребител на шипки в Европейския съюз. И нашия шипков мармалад се възприема доста добре тук. Също така традиционния за България мед. Общо взето проявяват интерес към почти всички продукти. Има интерес и към вината, и към месата, и към колбасите, и към сирената.